Здравейте, малки художници! Намираме се отново в ателието в Малтепе и днес ще ви покажа как да си направите украса на керамичен съд. Съществуват много различни техники за украса на керамичните форми, но ще се спрем на два основни вида. Едната е графична, с геометрични елементи, а вторият тип е цветна украса с флорални мотиви. Продължаваме с демонстрация на графична украса. При нея избираме един контрастен цвят на основния тон на глината. Може да е черно, бяло, кафяво или синьо. Видовете орнаменти. Ние сме се спрели на геометрични такива, които могат да бъдат линии, спирали, триъгълници, точки и много други. Материалите, които са ни необходими. Бял лист и молив, за да си направим предварителна рисунка. И аз съм избрала в случая черен перманентен маркер. От книжарниците вие може да си купите специални акрилни маркери, които са подходящи за рисуване върху керамика. Моя съвет е да започнете с една подготвителна рисунка върху бял лист с молив. Правим силуета на керамичния съд и си изпробваме различни комбинации от орнаменти. Аз тук започнах вече, направих една, започвам с първите линии в горната част, като бележа един пояс. И същото правя и в долната част, като идеята ми е в средата да поставя един голям елемент. И тук съм сложила такива чертички, образуващи триъгълници. И в долната част тази вълна с точици. Разбира се, вие може да направите няколко различни варианта и да изберете този, който ви харесва и да изпробвате просто различни варианти на линии, тяхното кръстосване, и да потренирате малко ръчичката, да я подготвите за рисуване. Започваме, като си подготвим някакво парче плат, което да ни служи така за подложка, да не се върти съда, докато рисуваме. Аз вече имам идея как да започна и с маркера първо ще си направя една линия в горната част. Ето по този начин. Обикалям цялата форма. И ще направя още една линия близо до първата. Същото ще повторя и в долната част. Едната ще е тук, а другата тук. Сега ще обърна съда по този начин, за да има опора дясната ми ръка върху съда. Така ще рисувам по-лесно. Докато рисувате правите линии, се старайте
разстоянието между тях да е еднакво. Рисувам тези издължени спирали в височина, които всъщност напомнят на растителен мотив, и добавям две линии, които да образуват правоъгълник. Него ще разделя в средата и рисувам още няколко черти, които оформят големи триъгълници. Отгоре и отдолу. А във всеки от тях рисувам по един малък триъгълник. И така редувам спиралите и триъгълниците в последователност. За по-голяма точност може да разграфите предварително ширината на тези правоъгълни полета, в които ще поставяте елементите. Проследете от другата страна как ще се свържат самите елементи. При мен се получиха 6 полета. Сега горните два канта или фриз се наричат. Ще продължа с по-ситни орнаменти. Ето по този начин. Ще направя малки триъгълничета. Тук. И в тази част ще направя една вълна. Красотата на този вид декорация е в повтарящите се елементи и техния ритъм. Едрите мотиви са в най-широката част на съда и така го подчертават. Това бяха моите насоки. Имате свобода да измислите ваша собствена композиция. Забавлявайте се!